Тази седмица в Честно казано с Люба Колезич ще видите любими моменти от най-новия сезон на предаването. Очаквайте следващите актуални епизоди от 8 септември. Честно казано, тук истината не се хвърля като мокър парцал, а се подава като пълто. Тези дни ни затресе жестоко чувство за хумор. Ама не е ли странно това? От всеки министерства, от служби, от агенции, от дирекции извират корупционни черви и държавата започна да вони на помийна яма. Фактите за разпад, за крадене, които излизат всеки ден наяве от преслужбата на служебния кабинет, са толкова съкрушителни, че дори мисирките от обслужващите медии не могат голю-голю да заглушат всичко това с крякането си. А народът във Фейсбук се късва от смях и се състезава. Кой е по-остроумен и най-начетен? Наблюдава се някакъв пристъп на космическа любознателност, поне сред онази част от населението, която се кълне, че мрази простотията. Изведнъж стана някак модерно да си спомним, че обиколката на земния екватор е 40 075 км. Сетихме се да изчислим какво разстояние е изминал първия пилотиран космически кораб Аполо 11 до Луната. 384 403 км. От Уикипедия опреснихме знанията си за 62 милиона километра, които ни делят от Марс. И приносът за този колективен взрив на ментална енергия съвсем не е на стотината интелектуалци, славни писатели и учени глави, номинирани тези дни от БАН за академици, познайте защо. Не, приносът е на Бойко Борисов. Но бившият премиер едва ли подозира за ролята си на мисловна виагра, на мисловен стимулатор на нацията. Иначе, като нищо, щеше да си присвои званието будител или жив класик. Само, че това звание не носи предизборни дивиденти. За предлелите от ГЕРБ, жадуващи да се фотографират с вожда, къде по-изгодно е да се самоовековечиш като строител. При това единствен, ненадминат, неповторим в цялата Вселена. И ето така се роди онзи уникален предизборен репортаж от Бяла Слатина, в който е запечатано за историята, откровението на Борисов. Кой е направил повече? БСП? Слави Трифонов? 250 пречиствателни станции, над половин милиард километра магистрала, само за 10 години. Ето така стигнахме до размислите за размерите на Слънчевата система в сравнение с Бойковите пътища и до шеги за ролята на грамовержица в асфалтирането и бетонирането на космоса. Майтап! Но всъщност това е ужасяващ. И ужасът не е просто в налудната хипербола с километрите. Дори не е и в безумната фукня с 250-те пречиствателни станции, уж изградени за 10 години, при положение, че градовете в България са 257 общо. Въпрос на статистика е и тази предизборна фантасмагория да бъде опровергана. Слугинските медии обаче си траят и така се израждат в сейрджии на един все по-видим и съвсем не смешен човешки разпад. Нагонът за власт, който го придружава и който ни се стоварва върху главите, само задълбочава този кошмар и го превръща от персонален проблем на авторитарния Борисов в тема на целия ни национален характер, който се оказа склонен заради килепира да си затваря очите за болестта. Важен е и другия въпрос обаче. Дали бившият премиер съзнава смисъла на своите предизборни лакърдии? Все повече изглежда, че не. Не съзнава. Но това прилича на диагноза. Как не се намери
един нормален човек от обкръжението му, който истински да се загрижи за здравословното му състояние, да направи някакъв поне плах опит, да спре това публично самоубийство, да се обади в крайна сметка на сестра му, която макар и детски лекар, едва ли би отказала консултация. Тя си знае защо. И вместо това, дончевци, митовци, биковци, садчеви, те го гледат премрежено като типични политически евнуси в подножието на падишах. Аплодират страстно излагациите му. И предизборно се умиляват от невероятните хормонални пориви на залязващи провинциални домакини, втурнали се да се снимат до тялото на властелина. Само че то, заедно с духа, който го обитава, очевидно боледува. Тази болест може и да не се предава по полов път. Въпреки репутацията на политически Казанова, която Борисов така упорито поддържа в женските редици на ГЕРБ. Само че заразява целият обществен организъм по-зле и от коронавирус. До всеобща загуба на сетива за право, за криво, за грозно, за красиво, за разум и за лудост. Но смешно ли е това, питам се. И когато се хилим над изцепките на поредния политически клоун, бил той Борисов, Гешев или някой друг с лопата да ги ринеш, не ни ли идва на ум прословутата фраза на градоначалника от злокобната комедия на Гогол, Ревизор? На кого се смеете? На себе си се смеете. Така отсича Гоголевият герой след всички сцени на подлизурство, на страх, на чиновническо раболепие, на прокурорско свинство, на човешко падение пред страховития ревизор. Само дето ревизорът в крайна сметка се оказа фалшив герой, някакъв случайен мошенник, издигнат в смехотворен култ от пасмина еснафи, печалбари и службогонци. С болна съвест, както обикновено. И близо 200 години по-късно, след крепостническа Русия, ние сме горе-долу в подобна ситуация. В епохата на Google, представете си, Google е пак актуален. Струва си да се замислим, защо този печален парадокс е валиден за европейска България в 21 век. Особено пък в навечерието на избори, в които не друго, нормалността ни е заложена на карта.